В оплувание от Пенелъп и Дъглас ще се запознаем с Тиърнън Дехас, сърцето на която е замръзнало след безразличието на нейните родители. Докато расте сред разкош, младото момиче не получава никаква любов от известните си родители. След тяхната смърт обаче Тиърнън се озовава сама изолирана, докато промяната й идва в лицето на далечният брат на нейният баща. Той я кани да се присъедини към него и двамата му синове в Колорадо, където живеят в дивата природа и пълна изолация. Тернан приема тази възможност да изживее мечтата си за истинско семейство. И така много скоро тя разбира, че далеч от градският фалш всичко е просто, истинско и истинските чувства и желания стават важни. Романът ни разкрива трима мъже, които истински я разбират и то не само заради пари. Упование предлага страстна и провокативна история, поднесена от авторката на романи Покварени, Рожденичката и Пънк 57 Пенелапи Дъглас.